Здравейте, YouTube, и добре дошли в моето ново видео за каналът ми. В момента е доста рано. 5:40. Сега в момента ще закуся. След това се оправям и отивам към Бургас, където ще тренирам с двама мои приятели. В момента съм при нашите в Ямбол и Бургас ми е доста близко, така че ще се възползвам от случая да отида да потренирам с тях. Ще заснимеме. Ще направим едно много яко видео, така че се абонирайте за канала ми и ме последвайте в Инстаграм и най-важното, останете с видеото до края. Ето това ми е първото хранене за деня. Тук имам 4 цели яйца, на които съм сложил малко червен пипер и подправки за вкус. И тук имам 135 грама финни увесени ядки с малко протеин, около 10 грама, за да ми е по-сладко. Ето сега с тия двете момчета ще тренираме. Здравейте на всички! Здравейте! Уедна животно! Скелета! В коя зала ще тренираме? Давай навътре. Ето да видиш нашия човек. Хората в неделя имат чий дей. Той от целата мажеш в лиич. От целата, всеки ден чий дей. Претренировка, 4-5 хвили. Що ги ям, ясно знам. Нека да хапам. Ти е вкусно, бе. Огарда си момчето. Те е казал тренера, нека яш фили и станеш як. Слушайте тренера. Пусти ли са, бе? Ето мега джим Бургас. Най-добрата фитнес зала в града. Да направим една малка скрита реклама. Сега ще я видим. Аз не съм тренирал това. Мъжи, слагай повече материал, че ще сутичко няма му пръвно. Ето е каза тънко намазване, светливо. И викаш, що ги ядеш тия филе? Аз не знам. Тренера ли те каза? Той каза те. Дори да бърка, го слушаме до края. Да. Пак ние на гладно си папкаме, нищо. Кафенци. Тук е някакви сутички. Аз ходиха от истин сутрин на гладно. От истин, че сутрин с кафето. Тук беше така, в Кречина ли беше хубаво? А, хаотицина ли? В Кречина ли? Да, същото е. За начинаеше много добре. Много зи да ги разбираш. А днес какво ще Доктор Куин, мъжка да версия. Днес какво ще нараме? А, еми та... Ям, че си писал, че ще правим рамо и... и коби. Трапец. И трапец. Ще направим едно рамо и трапец. Да. Той чу го болят рамената, ама ще му минат се. А, нали си имам бицаря. Те поне само те стават. Пайсия малки ръци. Сега ще им покажем наистината. Къде изгрязвам. Само Жорката да не умори тук. Извикали сме и бърза помощ. Ще дам по една филе и лего стана. Е, малко включам ключетите и защо не мога и слушам. Жорка, кажи малко стабилизираме. Те моите ръци като три петлики. Голямо три перини. А, Сашо. Аз казвам по една филе и направо гръм в рая. Ицка, направо една доминус за поручване. Той си играе с тези филики, а? Трябваше нещо по-харто. След това ми дохме. Е, който не е подготовка. Мога да е доминус. Ай, стия толкова, че ще ми закарат. Тънко, вика, тънко. Чакай сега да достъра. Ай, на здраве. Може да втора файна за вие. Вие, че не си мислиш, само ги мажа. Даже ги еди. Сега ще ми си два месеца. Как ще тренирам, не знам, с пълен корен. Сега ще видите, ще ви покажа. Това дига тежка дъмбеля. Ай, шампион с каралата. Да. Обличай тениската с мускулите. Бухчо. Оп! Но не чеченец в Бургаския. Да го разпознаят. Да, за му някакъв на тренера. Фитнесът е добър, а? Всичко има, за всеки. Добро ти. Да загрием първо. Или без да загряваме? Няма да загряваме, не сме... Бургаски се загрява вече. Тогава не се загрява. Директно хващаш и скачаш на штангите, човек.
За Бургас е достатъчно само да има хубави жени в залата, ти дигнат тестостерона и оттам се почва. Ай, дай показвам, всъщност не, нека жорката да покаже. Дай, че днеска са водим по неговата тренировка, мисля, че той трябва да има стъпура. Предно рано на смит машина, когато правят три работващи серии и след работващите почвам работните, като правят две работни в диапазон от 10-12 повторения с тежко, като вече към последното повторение, т.е. 12, трябва да съм към отказа. Така че загряваме три серии и почваме с двете работни. Аз мисля, че това е. Сваля загряте? Да. Тежко ли те? Да, може са на ръка да пусна да го правя. Ай сега пускай и другата. Ице, пускай другата. Дай го с ръце. Бургас тъй се. Бургас, бори си, какво ти го кажем, това е изпълнява. Така. Камера, екшен, 3, 4. Татуиран на зоба. Това е първата работна серия. Але я так вот. Салат на палку. Магай. Като... Да загряем ли ръце или ще правим ли рамене? Ама че момчета не обича да правят ръце, защото занимава. Жорка, за твоето видео си взеха Армани, брат, да се знае. Чорапите не са случайни. От скъпото. От скъпото, да се знае. Гледам, че е модерно в момента се снимат чорапи, маратонки, Y3 и Армани. Я видим кто, я видим кто слушаешь. Почваме ли? На тая музыка ще танцували, ще тренирате малко танци, манци, ръщупи. Ти го изрязваме. Ти го изрязваме. Що? Не, знаеш, че ти мяло така? Аматьорска работа. Е, уж чинец. Слава ракия. Чакай. 3-4, дай. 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 Браво. Е, бати, че ще са правя на лоу як. Как пука гуми по средата на тренировката. Оп! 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 Сега продължаваме с второто упражнение, т.е. трето, което ще е за странично рамо. Това е Upright Row, едно от единствените упражнения за рамене. Или както го наричат на български, хеликоптер. В принцип знаем една песен така за хеликоптера, но колегата Тишо най-вероятно ще я слуша след малко в слушалките. Дърпаме над гърдите и пускаме плавно надолу. Готови ли сме? Сипаме ли? Това профил добре ли ме? Ще изгледа ли добре после? Да.
ако не сме от другата страна. Пицка, на тоя лоб му изляваш на мене по челото. Разширени вени, разширени. Ще му гръмни челото. Много боли. Добре работа. Масали. Спрем. Отказ. Колко искаш? Отказ. Отказвам се. Отказвам се. Е, това е мъжка приказка. Братле, тежът ли е? Много. Ма трябва да се държи мъжки. Тя е баба ми прави с толкова между другото. Кога го карам тук, се засрамиш. Оп, откавам се. Я взех за бустера, не искай да го пихме. Сама се искай. Той чижи. Лайт, брит, не бе. Как ти казва един. Мега яко утре с който вече е много яко. Добре. Приготвили сме някакви малки дъмбелчета тук. Сирата ще е убийство. Сега започваме с второто упражнение за странично рамо. Започваме с 3 чифта дъмбели, като с първия чифт правим 10 стоения, с втория 10, с третия 10 и се връщаме на обратно. 10-10. Общо трябва да станат 50 повторения. Така правим 2 серии. Да. Те упражнения от тямбо ли ги докара, бе? И силба са на парите, и силба са, аз така пазах енергията. Давай, или всичко или нищо. Дише. Да затапим страничната рама. Оп! Това казва, гледам, аз се изморих. Аз аз като се гледам, се изморих, ти бъдеш. Сега на яка няма направи, че му това добро. Сега това ще путри. Как е малко, бива ли? Справам ли съм? А? Оп! Ти не малко ти ги впечатлявам, нали? Виждам я да ти се измарям. 5 траса на тази дъмбели. Брушни, че? По-добре да си първи при малките, отколкото да сме при мъжете. Не знаеш, бой тук те. Добре, е със едния плана, беше супер. Със едния плана, добре, но на тази беше само. Земното притегляне, гравитацията си бата. Гравитацията си казал думата. Разумно пак. Много човек пи. Как най-вдене? Ти нарушва зайчето тук и пускай да те стимулират. Давай. И това упражнение рамото става на пъпеш. Днеска тренировката е минава в разговори. Тие си момчета само имитират тренировка. Сега почнем с задното рамо. Ще направим две упражнения. Както казваме, всяка група от рамото правим две упражнения. Сега започваме с кабелите. Кога гледаш, имитираш ли? Аз само съм копи-пейст. Добро, на това лице, че вече му към деме ще работи.
На нивото на рамото долу-горе. Не, по-надолу. По-надолу. Другата ръка, обратно. Добре ли ти? Добре, да. Тук започваме с второто упражнение, което е за задно рамо и то е Reverse Fly. Тук ще направим 3 работни серии от 10 до 15 повторения, всяка серия. Дай, чеченец, чешка сила. Горка, ела гледай, че аз това упражнение не съм го правил. Правилно ли го правим, чето? Ела гледай. Напани малко, напани малко. Ти нали? Много ниско е. Това трябва по-ниско. Не, е пенатем, че си се сгъна тук по парчо. Просто на 2 метра човек. Бях за бас. Як се знам, Жорка? Як се? Ставам ли за културист? И тя кажи сега, състезаваш ли още? Няма ли? Кажи нещо на хората. Май съм вече бивш състезател по мъжка физика. Извоювах се няколко първи места, абсолютна титула. И ми се да приключвам. А кога? Кога стана абсолютен? За 2022 на MPC. Станах първи в категория. Пролетта или есента? На пролет. На пролет. Беше тежка подготовка зимите месеци. Много трудно се гладува. Да докараш добра форма. Заслужава ли? Да се заслужаваш. Не знам. Станах много доволен. Формата ми беше брутална и мисля, че заслужих и първото място и абсолютно това. Да. И благодаря на всички, които го подкрепиха и най-вече на ние, че ще ме подготви за това състояние. Отдолу под видеото ще оставя контакт към Ицо, към инстаграма на Ицо и на Тишо, който е прекалено здрав по това видео. Ти от филиите, Жорка. От филиите? Ти от филиите, сутрин преди тренировка, 4 филии с конфитюр. Леко намазани, бумкаш и да залата и всичко влиза в мускул. И сега кажи, какво ще правим сега? Сега ще правя малко трапец. Трапец. Като цяло нямам нужда да го правя, защото съм много як. Обаче е този аматьор там, вижте го. Много, много пиш състезател. Ти ще той се е състезавал преди 2 години, мисля. Се представя много добре. Под видеото ще оставя неговия инстаграм. Гледайте само какво правя. Кой да почне? Да не почне, ти чекай, влиза от движение. А, кой, кой? Давай, давай, давай. Дай, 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 тренировката вече приключи. Направихме, както видяхте, рамо и трапец. Това е ето, както видяхте. Тишо ще ви оставя техните контакти към инстаграм отдолу под описанието на видеото. Сега ще направим лик позинг. Няма да се обичаме, че сме още твърде дебели. Зимата не е минала, но към лято ще се покажем. Летните тежила сме си ги оставили вкъщи, пазвайки за по-късен етап. Може би след март-април. Ай, дай, флекс. Няма за къде. А, какво прави тя, момчета? Да заредим след тренировка, човек. Задни паржове. Един истински заваджен не слага такъв сос на храната си, но... Е, човека му... Бама, имам и от на кирчо от закуските малко, а? Всяко, чукаме ли на апарата? Ти шхапаш? Шхапна, да. Една врат, аз малко горище. Закуска. Абсолютно, за 10 часа мисля, че са доста подходящо за след тази тренировка. Размина ми са линейката. Ама съм толкова изморени, гладни, че трябва нещо да се заради бързо. Сега дойдох в един приятел, който ще ми обслужи с неговата кухня, за да се направя храненето за след тренировка. Тук ще си правя 230 грама телешки шоу с броколи и лук. И за валихидрат ще си направя картофи.
също така ще се наготвя и храненето, което ще е трето за деня. То ще е пуешко филе с ориз и броколи. Така че започвам да готвя и ще ви покажа крайният резултат. Ето така се получи храненето след тренировка. Телешки шоу, броколи и картоф. Сега дойдох в Бургас да видя един приятел. От тук ми показва неговите кукерски маски. Това е една от тях, чисто нова. С нея не си играл никога, нали? Никога. Никога не е играл с нея. Доста добре е изработена. Това е доста играчка. Отнемал месеци.